Здравейте, здравейте, приятели! В днешното видео ще ви покажа един много, много лошо направен магазин, който ще послужи, така да кажа, за да ви покаже какво не трябва да правите, когато изграждате своя e-commerce магазин и не само e-commerce, когато продавате каквото и да е в дигитална среда. Като на този магазин попаднах случайно, докато правех своя регулярен product research, като той продаваше един продукт, който доста добре се продаваше, доста успешно, но интересното е, че аз си го запазих и след като мина някакво време, този продукт вече не съществува. Магазина го махна, така че очаквам, нали, скоро целият магазин да го няма. Това е един от тези дропшипърски магазини, от които в общи линии трябва да бягате като дизайн, като усещане. По простата причина, че хората много често ги свързват с измама, много често не си получават продуктите от такива магазини, имат проблеми и съответно конвържен рейтовете ще ви паднат много, ако правите магазините така. След това доста дълго въведение, нека започваме с самото видео. Първо място, това са печелившите от предишното видео. Нека се свържат с нас на имейла, който ще намерят долу в описанието, за да си получат наградите. Всеки, който ми остави коментар под това видео, може да получи и книгата ни Мисия онлайн бизнес и записа от онлайн бизнес конференцията. И освен това, аз чета и отговарям лично на всеки един коментар и изключително много ме мотивират коментарите. Това е едно от нещата, които буквално ме кара да продължавам да правя видеа, вашите коментари и вашата обратна връзка за това, че ви помага канала. И последният технически въпрос, задължително се абонирайте и цъкнете камбанката, за да може да получавате известия за всички нови видеа, защото това е буквално единствения начин да си гарантирате, че YouTube няма да измести съдържанието от моя канал с забавно съдържание, каквото се котира основно в YouTube. И така, с всичко това казано, нека отидем към самия уебсайт, като ще споделя екрана си. Ето това е в общи линии уебсайта, който ви казах, който имаше един добър продукт, който продаваше, разбира се, с по-добра страница, нали, от тази. И после страницата изчезна. Като цяло, усещането на този магазин е като за дропшипърски магазин и като за магазин, от който хората няма да си получат продукта и съответно се обзалагам, нали, че този продукт, ако изобщо го рекламират в момента, има много нисък конвържен рейт. Както много пъти съм казвал и ще продължавам да го казвам, не правете магазини, които изглеждат по този начин. По простата причина, че много хора вече са се опарвали от тях и просто не искат да купуват магазини, които изглеждат по този начин. Добре, да започнем и с самия магазин. Значи, на първо място тук виждаме супер много различни цветове. Само погледнете какво става. Смисъл, това е за цветовете на тъгата просто. Аз не знам какъв цвят тук няма просто. Той е червено, синьо, светло-синьо, това не знам какво е, кафяво може би, или мъжете не разпознаваме кой знае колко цветове. Това е някакво тъмно-зелено, светло-зелено, не знам. Мисъл, буквално всеки един възможен цвят. Мисъл, това е много голяма грешка. Това, което ние взето използваме, гледаме да има максимално елементарна лицетова гама в сайта, да е максимално проста цветовата гама и реално да използваме не повече от два цвята, като бутона задължително трябва да е с някакъв цвят, който се откорява, като тук, нали, червения бутон на Bite Now е окей. Като цяло, но толкова много цветове, това е изключително спамърско, изключително скамърско. Добре, следващото нещо, ако започнем от заглавието. Spring Sale с емотиконки 50%. Това не е нещо, което искате да слагате в заглавието, защото, както казах, доста предава такъв мошеннически вид на сайта. Особено ако продавате фан горещата държава, защото тези хора най-много са изпатили от това нещо, ще имате сериозни проблеми. Така че, както аз много пъти съм казвал, най-добрият вариант, поне според мен, се измисли някакво име на продукта. Примерно тук това е Beard Filling Pen Kit. Може да е Beard Pen TM или нещо такова. Да се казва, просто да излезе като все едно наистина има някакъв бранд. Мисля, това е абсолютно изхабяване на място, което на много важен real estate, който е заглавието, защото на мосета между другото, кой от големите адвертайзери казваше, ако цялото внимание на твоя клиент е $1 общо, в момента в който прочитат заглавието, ти вече си изхарчил 50 цента. Тоест заглавието, общо взето тук ще отпаднат много голяма част от хората, само след като прочитат това скамърско заглавие. Нека ви покажа и нещо друго, което е много важно. Така изглежда сайта на мобилно. Погледнете, най-важният real estate буквално нагоре, който е в горната част на сайта, вижте как изглежда. Директно снимка на продукта. Black and Dark Brown. Мисля, какво е това? Изобщо не знам. Аз даже не съм гледал рекламите, нали, защото сайта е толкова потресаващ. Не мога очакваш чудеса като цяло от рекламите, но този тук real estate трябва да е покрит с заглавие, с някаква основна полза и евентуално product in use. В смисъл, това нито е product in use, нито има някакво заглавие. Black and Brown не е заглавие, това е някаква глупост. И като цяло, да, в смисъл, много важна част от сайта е пропусната и е направена по много лош начин. Защото трябва да има грабващо заглавие. Така, тук какво да кажа, нещо, което много път съм казвал, е, че ние винаги тласкаме клиентите да взимат 1, 2 или 3. Тук няма абсолютно никакъв инсентив да вземат повече от едно. Като разбира се, че, нали, цената на 2 е малко по-ниска, но това не е комуникирано по никакъв начин. Не получават примерно free shipping, когато вземат 2. Моето предложение е, ако ви излизат, разбира се, сметките, това е, нали, въпрос на сметки, да тикате клиентите да взимат 2, като им дадете хем малък отбив в цената, хем им дадете и безплатна
на доставка за две бройки. Като, разбира се, това трябва да се тества, не мога да кажа, че насякъде ще работи, просто ви давам идея. Така, тук тръст баджове, честно казано, поред мен са нещо, което така остана в 2018 година. Много малко успешни, наистина успешни сайтове продават с тръст баджове. Истината е, че просто те добавят към това скамърско усещане. Не всяка слаш тръст баджове. Хората като цяло не мисля, че чак толкова се притесняват, че ще им се откраднат данните, защото те познават чекаута на Shopify. Мисля, те просто знаят този чекаут, той им е познат, той е един и същи и вече те милиони, няколко милиона мисля, има мърчанта, които имат Shopify-ски акаунти. Истината е, че всеки, който пазарува онлайн, го е виждал под една или друга форма този чекаут. Така че те не мисля, че трябва толкова много, нали, да се споменава, нали, колко е, нали, сейф чекаута, просто че хората така или иначе го знаят. Така че тези тръст баджове аз лично смятам, че трябва да се махнат или поне са казани по много по-деликатен и много по-готин начин, нали, а не са всички различни цветове. Примерно всичките могат да са сиви. Виждал съм го така много по-красиво, но аз лично даже не бих залагал, кой знае колко на тях. Значи return 100% money back guarantee. Да, смисъл какво да кажа? Ретърните, шипинга и процесинг тайма са така наречените детайли по транзакцията. Те не са нещото, което ще ви продаде продукта. Те са общо взето, така се каже, последния пуш, който правите, за да можете да продадете продукта на някой клиент. Смисъл, че те не могат да са толкова нагоре, преди още да сме описали, преди сме казали каквото идея, нали, за този продукт. Въобще, преди да сме дали някакви бенефити, преди да сме дали ревюта на клиенти, не можем да сложим ретърните и детайлите по транзакцията толкова високо. Единственият вариант, в който допускам да се сложат, е когато се продава продукт, който е така много добре познат и много лесно обясним. Примерно, огърлица, пръстен и нататък. Тогава, нали, е доста по-ясно на хората и няма чак такъв проблем да се започне с тези детайли по транзакцията. Но честно казвам, дори и тогава аз бих започнал отново с някакви бенефити, не бих ги сложил толкова нагоре. Според мен е огромна грешка това нещо. И отново, нали, тези звезди и тези имотеконки, нали, изглеждат наистина ужасно. Worldwide Express Shipping. Аз лично, когато чуя думата Worldwide в някакъв такъв сайт и винаги изтръпвам, просто защото знам, че най-вероятно е дропшипърски магазин. Ние лично това, което правим, казваме за всички държави, които продаваме, с кой куриер ще достигне, т.е. примерно, ако е Англия, казваме Royal Mail, в САЩ USPS или FedEx, така нататък, и просто не продаваме Worldwide като цяло. Processing time, delivery within 24 hours after payment, да, разбира се, ще го става до... Може би тук са имали предвид shipping 24 hours after payment, разбира се, никога няма да го спазва това нещо. Тук започват вече частта уж с бенефити, като отново тук имаме всичките цветове на дъгата като текстове. Това тук ми харесва този GIF като цяло, защото добре демонстрира продукта, но това, което като цяло ми е проблем с това, е, че иска ми се сякаш тук да беше брандиран този GIF с името на продукта. Разбира се, те нямат име. Мисля, че даже това е Beard Filling Pen Kit. Да, смисъл, просто ако имаше име, щеше да е хубаво да е брандирано наистина с това име, защото тогава изглежда много като бранд и съответно много качва доверието на хората. To wear your beard with confidence и като цяло, както е написано тук, е окей. Okay. Английския може да е една идея по-добър, но не е дъното. Дъното са ето тези тук, всичките тези цветове на дъгата. Highlights, no more patches. Microfork тип, Rusty Brush. Окей, в смисъл, аз не съм го проучвал този пазар, наистина не знам какви са ползите на продукта и дали това е достатъчно за да се продаде. Не съм го ползвал, макар че е продукт, който може бих си взел на някакъв етап да видя просто дали работи. Тук отново specifications е нещо, което ние по принцип слагаме, но точно за този продукт не съм сигурен дали изобщо трябва да има specifications, защото реално мисля, че продукта е пределно ясен и няма толкова голямо значение, нали, колко е pen size, нали, повечето хора могат да си го представят, или brush size, в смисъл нещо, което е абсолютно излишно. Worldwide shipping плюс това stock photo тук, нали, we ship directly from our warehouse 12 до 48 часа. Мисля, това е на практика противоречи на това, което казват горе, защото горе казват, че delivery within 24 hours, тук става просто за shipping within 24 hours. Тук изнъж казва 48 часа. Това за колко дни ще достигне, в смисъл аз видали повече от 10 бизнес дни, ми е ясно, че най-вероятно е дропшипинг от AliExpress. Мисля, тук нямам никакво съмнение, че става просто дропшипинг от AliExpress и че повечето продукти не биха според мен стигнали до 14 бизнес дни, защото се шипват най-вероятно си пакет или нещо такова. Тук отново абсолютно ненужни имотиконки. В смисъл, внимайте се, имотиконките просто предават много скамърско усещане. Да, и тук някакви абсолютно генерични неща. We truly believe, само the most innovative products. Да, всички тия глупости, които буквално огромна част от магазините ги имат. И на практика те буквално не значат нищо за клиентите. В смисъл, че просто все едно ги нямат, аз дори не би ги писал. Това, което ние обикновено правим, когато пишем, нали, description на самата компания, е описваме конкретния продукт, който продаваме, как примерно се е родила идеята за този продукт, защо сме го направили, това, че не е просто, нали, най-обикновен продукт. И тук надолу виждаме още снимки, които, разбира се, показват някакви ползи от продукта, но като цяло доста така мърляво, даже бих казал. Добре, ако аз продах този продукт
продукт, какво бих направил, като няма да навлизам, нали, в съществото на това, което е казано, по-скоро ще кажа дизайнерски като цяло, като за усещане, какво бих направил с сайта. На първо място, със сигурност, ето този real estate тук бих го използвал по най-добрия начин. Не бих слагал на мобилно, нали, да излиза картинката отгоре. Бих сложил някакво заглавие, което хваща вниманието, и сигурно щях да измисля име на продукта, като Wear Your Beard with Confidence като цяло ми харесва. Като заглавие, може би нещо такова ще я сложа. Това да е примерно заглавието, а под заглавието да е With Beard Pen като име на продукта. Даже може да се напише правилно, може примерно дори да се пропуснат някои букви. Също работи и добре, нали, за да е по-оригинално. Dear Ben, you never need to worry about, you know, gaps in your beard или каквото и да, аз не познавам наистина толкова добре нищо. Не знам какво е лингото, не знам какъв им е езика, за да мога точно да го кажа. Просто ви го казвам, нали, по най-възможно беглия начин. След това, със сигурност щях да ги инсентивайзна тук да взимат 1, 2 или 3, ако използвам изобщо такъв тип оферта, защото аз лично това, което прочитам да правя, е прочитам оферта да е по-надолу, да не им се дава веднага и да им казвам какво получават за 1, 2 или 3. Всички тези неща щях да ги разкарам и щях да направя след това ползите от продукта, подобно на ето този продукт, който и преди съм ви казвал, че ми харесва в едно от предишните видеа. Също може да е едно от следващите, зависи точно кога, кое кога се качи. Но ето тук, вижте как е. Снимка, заглавие, описание. Снимка, заглавие, описание. Вижте колко хубаво става. И вижте как всичко е някакси в една цветова гама. Няма ги всичките тези мазалища. Само сравнете ето това. Сравнете ето това с ето това. Мисля, абсолютно мазалище. Просто. Чист, прегледен и подреден начин да се опишат всичките ползи от продукта, всичките тези неща тук, като тук се започва с нещо, което е, нали, уж голямата полза, и в последствие другите неща са просто казани като highlights. Напротив, аз бих направил всички, нали, с така се каже, равнозначно внимание, равнозначен real estate на страницата да вземат, но бих сложил, разбира се, по-важните в по-горната част. Specification-ите бих ги махнал със сигурност. И product includes, нали, това е много китайско, нали, продукт. Най-малкото, че тук проблема е, че те най-вероятно продават в United States. В United States системата е с инчове. Така че ако продавате, нали, в страни, които използват инчове, напишете сантиметри в скоби инчове или инчове в скоби сантиметри. Но не оставите, нали, само сантиметри, защото като цяло американците не са супер запознати, поне по мои наблюдения, с другите мерни единици. Инчове, либри, паундове и така нататък. Всичките тези неща тук могат да се махнат, според мен, включително това. И това, което аз бих добавил, е, тук го имам много добре направено, frequently ask questions и ревюта. Frequently ask questions също бяха малко по-нагоре. Тук аз даже на този сайт смятам, че трябваше да са по-надолу frequently ask questions-ите. Но да, тук frequently ask questions задължително бих добавил и задължително бих добавил някакви ревюта, които по възможност да са снимка. Като за карване на ревюта препоръчваме Looks. Ние това използваме за Shopify. Тук са направени много добре, както виждате. Има и снимки. И всъщност голяма част от тия ревютата най-вероятно са взети от Amazon. Съмнявам всичките ревюта да са от тук. Така че снимки те също сякаш не са, нали, може би те за тях повече може да се каже, че са в един стил. Виж примерно тук как са кафяви, тук как са зелени. Смисъл, снимките също трябва да бъдат в един стил. Просто не са, нали, all over the place с цветовете, както се казва. И така, това беше всичко за това видео. Наистина внимавайте сайтът ви да не прилича на този сайт, който ви демонстрирах току-що. Особено ако продавате в англоговорящ държави, може би в България може да ви се размине, защото хората по-трудно биват измамвани, защото все пак, нали, е наложения платеж и реално плащаш чак когато получиш продукта. Но в западните страни като цяло ще имате много лей проблем с тези сайтове. Вземете бележка за всички работи, които казах, и в последствие ги имплементирайте, когато не те продавате, и ще видите, че ще има много голяма разлика. Разбира се, по-трудно е отколкото просто да ги изплескате и да сложите всички цветове на дъгата и снимки, откъдето намерите. Но истината е, че този тип дропшипинг и като цяло електронна търговия просто не работи в днешно време. И обзор само ще си скъпите парите за реклама. И така, благодаря ви, че бяхте с мен това видео. Ако ви е харесало, палец задължително и коментар задължително, защото чета и отговарям на всички коментари лично. Ако искате да изградите свой собствен онлайн бизнес с помощта на мен и моят бизнес партньор Доктор Бо, тогава чекнете нашето обучение Ecom University, линк за което ще намерите в описанието. Обучението съдържа над 18 часа видео, което е буквално стъпка по стъпка, показва как да намерите продукт, който да продавате, да го тествате ефтино и бързо и без да има нужда да купувате какъвто и да е инвентар, как да изградите своя уебсайт, своята продажба на фуния и живот и здраве след време, дори да излезете на европейския пазар. Така че записете си част с член на нашия екип, който ще ви разкаже повече за обучението. Просто имайте предвид, че в бизнеса няма сигурни неща и не мога по никакъв начин да ви гарантирам, че дори да следват всичките стъпки от това обучение, ще успеете да изградите свой собствен онлайн бизнес. Бизнесът е нещо, което е доста непредвидливо, не е като фитнеса и като правенето на плочки, където, нали, може да следваш някакъв план и сигурно ще получиш резултати. Тук не е така. Така че ако не сте съгласни с тази несигурност, тогава това обучение не е за вас. Който е съгласен с тази несигурност и иска да пробва да създаде
създаде свой собствен онлайн бизнес в сферата на електронна търговия с помощта на мен и моят бизнес партньор Доктор Бо. Нека да чекне обучението по-долу. Благодаря ви и до скоро!